Здравей, България, по голямата тема. Марто Нотариус, ЕПП и Еврото сблъскаха ли се двете групи с собствените си прокурори? Групировката около единия прокурор опитва ли да атакува групировката на другия и той как му отвръща? Къде е тук правосъдието? Къде е очакването за разплитане? Могат ли сами да се саморазследват по честен начин тези, които си пускали разработки, от които излизат ужасяващи неща? Всъщност това, въпросите, които Виктор поставя, са принципни, но можем да ги видим съвсем конкретно през нещо, което се случи вчера. Говоря за публикуваното постановление на градската прокуратура, с което се прекратява едно разследване, започнато незаконно, казват градските прокурори, от районната прокуратура срещу Петю Еврото, но разследване, по което има данни и срещу сегашния изпълняващ функциите, свидетелски показания по-скоро, изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов и срещу прокурор Емилия Русинова. Има твърдение и за правене на свидетели, за снимане на компромати, на порнографски материали, с които после се изнудват определени хора. Така че ще коментираме в детайли заедно с нашите гости дали сега прекратено то такова производство означава, че всичката информация, събрана по него, бива буквално изхвърлена в коша, или напротив, то може да продължи вече по законен начин според другата прокуратура. Да ви представим Велислав Величков, Правосъдие за всеки, Тихомир Беслов, Център за изследване на демокрацията. Добро утро и добре дошли. Кажете ни, Марто Нотариуса го убиха, Пепи Еврото в коша ли е всичко свързано с него в момента вече? Не се ли разследва? Неговата мрежа между тези две прокурорски групи прилича малко на филма между Звездни войни и после Империята отвръща на удара. Самия факт, че сблъска е на най-високо ниво, той започна този сблъсък след взрива до колата на бившия главен прокурор и чухме какво настоящия каза за методите на бившия и процедурите, по които са вървели разследвани и поръчки в прокуратурата, включително политическо влияние. Но сега в момента имам чувство, че наистина се правят опит да се заметат всички следи, които през едно процесуално производство, досъдебно, евентуално след това съдебно, биха могли да стигнат по-високо във върховете и да стигнат до покровителите. И конкретно на вашия въпрос, в случая е прекратено при Софийска районна прокуратура, не само е прекратено, но е образувано срещу един прокурор, който го образува от това производство срещу Пепи Еврото, заради местната компетентност. Това означава ли, че има чадъри в момента над Пепи Еврото, нарочно разпънат или не означава? Няма. Означава, че се прави опит за чадър над хората, свързани с Пепи Еврово, които са минавали през въпросния ресторант. Чадър на тия, които са разпъвали над него чадър, над така него, ли? Чадър или са обслужвали тези схеми, но Софийска градска прокуратура е компетентна. Добре, прекратява, но какво става? Материалите отиват там. Тя трябва да продължи разследването. Дори да е порочно началото на това производство, вътре има закрепени свидетелски показания. Тези, тези свидетелски показания могат да бъдат отделени в ново производство на Любена, жената на Пепи Еврото, на другия там човек, който беше замесен. Ако трябва да се разпитат отново тези свидетели и да продължи по данните, които има, за да се стигне до там, има ли престъпление, от кого е извършено и кого са... Тоест, за търговия с влияние, очевидно, рекет и изнудване, осъществявано в митичния клуб 8-те джуджета. Само за да е просто казано и достъпно за всички. Там, докъдето са стигнали районните прокурори, независимо, че делото е започнато извън тяхната компетентност, оттам градските прокурори, в чиято компетентност е всичко това, могат да продължат, стига да искат. Това ли е? Разбира се, те са компетентната инстанция и там се намират всички материали и доказателства. Те могат да прекратят и всичко събрано да го хвърлят в коша, или могат да отделят отделно производство, ако считат, че това порочно трябва да бъде прекратено, и да започнат, като вземат под внимание вече събраните по него доказателства. Не разбрахме обаче да са направили тази следваща стъпка. Да, не знам, направили... вие го знаете. Не. Господин Безлов, какво се крие и кой кого крие в момента? Значи аз само искам да обърна внимание на нещо, което е безпрецедентно, така, от както така хода по телевизиите. Нали, не ми се случва такова нещо. Значи, убийство на нотариуса някакси в нормална ситуация би трябвало да
престане да е тема след седмица. Нали, вашия опит предполага така. Но то продължава, нали, да изважда нови и нови събития, някои от които въобще не бяхме чували. Според мен е това, което се случва, е, как да кажем, един много сериозен сблъсък, който започна не само с Гешев, значи то като че ли започна с него, но в момента тече преразпределяне. Раздават се нови карти. Тоест, за наша, как да кажем, радост, нали, се случват някакви неща, които друг път не са случили. Аз, нали, не мога да си спомня, дори Черничкия, дори някои тежки големи фигури на подземния свят, когато бяха убити и се започваше да си... Толкова дълго нещо не съм виждал. Въпросът е дали това е държавата срещу мафията или кой може, мафията, го направи, или кой може да го направи, защото ето виждам, имаме някакви прокурорска, как да кажем, ситуация в момента. Нали? Едните са по-слаби, другите са по-силни. Верно, по-слабите отвръщат. Но за да се случи нещо, според мен, трябва да се търси решение извън прокуратурата. Едната опция, която виждаме, е този разследващ съдия, който се появи като инструмент. Той не е този, само за Сарафов. Да, ма ето и да, обаче в случая засягате главния прокурор и новата ситуация с прокуратурата. Тоест би трябвало това да се извади някакси от прокуратурата и точно такъв тип инструмент да се използва. Други инструмент е... Само извинете, този страничен човек, специалния прокурор имате предвид. Специалния прокурор, която, механизма за разследване на главно. В момента може ли да разследва двете мрежи? Юридически допустимо ли това или не? За съжаление, доколкото аз разбирам, аз не съм юрист, това някакси не е предвидено в разписаната процедура. Това може да разследва настоящия и бившия главен прокурор, обаче, да, така ли? Може да разследва настоящия главен прокурор и заместниците им, ако имат достатъчно данни за извършено, евентуално извършено от него престъпление. При тези данни, които се преценяват на ниво наказателно, ако е Върховния касационен съд и той бъде сезиран, може да започне разследване. Но в момента в общественото пространство има снимки, една жена каза, видеа и споменавания на имена от двете групи. За да се появат някакви данни за това кой какво е правил, тази парламентарна комисия създадена, колкото я се твърди, че нищо не може да направи, това не е така, тя може да извика всички замесени лица, които да дадат обяснение пред комисията. Говоря както тези подали първите сигнали, така и споменатите имена на прокурори, така и Иван Гешев, така и адвокатите свързани с Божанов и да разшири следването към 8-те джуджета. И когато тези обяснения бъдат дадени в зала на комисия, те са достатъчно за да се самосезира или прокуратурата или адхок прокурора да започне разследване, ако се установят такива данни. Всички трябва да дадат и доказателства вътре. А в момента адхок прокурора може ли да се включи и преди парламентарната комисия да е свършила всичко това? По тези данни, които са в досъдебното производство срещу Петьо Еврото, прекратено вече. Няма ги тези данни при този прокурор и никога не са известни. И точно за това се прави опит чрез прекратяването да изчезнат тези неща. Тоест трябва да бъде сезиран той. Не може просто да прочете едно прокурорско постановление и да започне. Да, ама ние с вас не може да сезираме адхок прокурор. Добре, и специален... това е единия път. Вие обяснихте през комисията как може да стане. Казахте, това е първия вариант. Да, друго? Според мен самата комисия би могла да направи много повече. Значи до сега имаше много комисии, както си спомням. Въпросът е, че нашите парламентарни комисии нямат инструменти. Тоест, сравнете това, което прави Конгреса с сенатските комисии. Защото там, ако откажете да се явите, нали, следват последици. Може и принудително довеждане. Да, така. И действително, нали, както виждате, милиардери треперят пред сенатските комисии. Така е. Нашите комисии, Гешев каза, аз няма да ходя там. Според мен, нали, това, което самите законодатели могат да постигнат сега, просто да си гласуват, нали, възможност, нали, закона да преследва тези откази и да има последици, когато вие пренебрегвате комисията. Защото в момента, нали, вие колко комисии може да си изброиме? От Гинка, от който се сетите там през годините на всякакви такива скандали?
Това, което е възможно да се направи случая, не ли парламентарна комисия, която да има правомощи. В смисъл би трябвало парламента да си ги гласува. Какви обаче такива зависи извънредни правомощия, господин Величков, трябва според вас да има една такава комисия, ако е възможно? Както каза господин Безлов, трябва да има глоба и ако е необходимо, все пак ние сме парламентарна република, всеки български гражданин следва да се яви, ако бъде извикан за обяснение или изслушване пред българския парламент, дори може да има принудително довеждане и предвидена наказателна отговорност при отказ да се яви, каквито в момента няма. Друг е въпрос, че аз не мисля, че тази парламентарна комисия желае да стигне до върховете и до покривителите. Има ли желание сред членовете, защото... Бях на първото заседание, изнесаха се доста интересни неща. Народните представители зададаха по-скоро формални въпроси. Тук стои с голяма сила въпроса, защо най-подготвени народни представители, като примерно бившия вътрешен министър Бойко Рашков, не е в комисията. Вътре има хора, дори които не са юристи. Защо? В самата комисия. Според мен някак си се опитва да се отпусне общественото напрежение чрез тази комисия, без да има сериозни последствия. Тук има една идея на Илиян Василев, общественика, да създаде обществена комисия, която да контролира работата на тази комисия и да доразвива тезите, които чуе, и да осветява въпросите, които липсват в тази комисия. А трябва ли да е точно тази пък комисия? Ако говорим за комисия с извънредни правомощия, защо да е тази комисия, а не друга, която те първа да се сформира и в която да няма възможност за някакво блокиращо мнозинство? Да, тя освен това не е съставена паритетен принцип, на принципа на мнозинството, каквото реши мнозинството, но нашата конституция не допуска извънредни органи, извънредно законодателство. Тук проблема е, че при конституционните промени предложение на правосъдие за всеки от 5 години е отпадане на длъжността главен прокурор. Виждате ли, че всички проблеми се въртат през фигурата и около фигурата на главните прокурори и те слагат по хлопак на разследване или водят избирателно. Всеки може да хвърли в коша разследване, уличаващо него самия. Всеки, именно, главният може да направи всичко и това се вижда много ясно в момента. Тоест, има една идея отдавна в Конституцията се предвиди отнемане на пълния монопол на разследване на прокуратурата и в подобни извънредни ситуации, когато са замесени обвинители, прокурори, то на най-високо ниво, да има адхок комисия към Висшия съдебен съвет или парламента, която може да провежда самостоятелно разследване и да бъде излучен самостоятелен обвинител, който да повдигне обвинение. Моля ви един детайл, който ми се струва интересен. Защо според вас вътрешния министър отказва да каже няма право или иска нещо да скрие? По въпроса, Марто Нотариус е бил ли с някакъв статут специален като агент, като сътрудник на службите МВР, ДАНС, ГДБОП. А понеже вчера не отговори на този въпрос, а той един такъв статут дава много възможности и обяснения за сглобката между престъпния свят и държавната репресивна машина. Дали тя е една обща адска машина в определени ситуации? Господин Няма Безлов право ли да каже и би нарушил закона или иска да скрие истината? Не знам. Аз не съм юрист. В случай не знам как седат нещата с правото на вътрешния министър. Нямаме ли право да знаем? Струва ми се, че имаме. Сега вижте, да не иска да каже, има две причини. Или не е направена точната процедура, по която трябва да бъде попитан и задължен да отговори. Той може да отговори включително на закрито заседание на парламента, за да не се осветяват данни на сътрудници. Отговорът ще бъде осветявам сътрудници. Не мога. Той казва, не е в службата, в ГДБОП, но може да е в друго поделение на МВР. Но ако забележите, има масова практика, убития Алексей Петров също беше служител нещатен на ДАНС. Галеви не знам какви бяха. За Галеви също не знам, но се установиха няколко лица, които са имали подобен статут. И обикновено тогава, когато се извършват политически поръчки чрез криминален контингент, този криминален контингент бива легендиран и пазен, като служители на съответна служба. И ако това е така, се обяснява и колата с синия буркан, и полицейските коли пред СС, и личната охрана, която той има от служители на МВР, Мартин Божанов. Еми, не ни казват, защото е неудобно. Лична охрана от служители на МВР, аз това съм го пропуснал. Да, той имал е охрана, каза го бившия вътрешен министър Бойко Рашков, от служител на специализирани отряд за борба с тероризма. Не, значи това е било в времето, когато
извършват измамите с апартаментите. Да, действащи. Те са били действащи, но роднини и така нататък. Да, но роднини. По-скоро не мисля, че от страна на някакво политическо ръководство, това е някакъв, как към, роднински тип охрана. От това, което не е известно. Не от чадъра. Да, не е политически чадър в онзи момент. Добре, а при положението... Това трябва да се изследва обаче. Откъде идва и тези служители, имали ли са право и те още в системата на МВР ли са? И това може лесно да се провери, включително при записите на видеокамерите на въпросния клуб. Значи проблема с така наречените охрани от служителите, имаше барети, имаше от НСО и така нататък през годините, това беше, как да кажем, такъв черен пазар на охраната. Някой си плащаха, някой си организираха. Действително, отдолу някъде 2007 и 2010 го имаше. Ама това е по времето, когато работеха на още едно място служители, иначе в структурите. В смисъл, свободното си време охраня. Мислите, че е такъв случай? Мисля, че по-скоро. Специално в това, което не ни е публично известно. Добре, сега. Крайна сметка ще разберем ли дали е бил сътрудник на службите? И какво означава осветяване на сътрудник? Сега, той зависи, вече. Зависи той... какво означава сътрудник. Не, значи той може да е информатор. Вече. Това е единия момент, но може да е вече, как кажем, с някакви специални задачи, вербуване и така нататък. Много са различни статутите. Сега действително би могло с механизма, какъвто, доколкото разбирам, би могло да се използва през комисия, парламентарна, която е закрита. В процеса на разследването също може да бъде зададен този въпрос и тогава вече, давайки по досъдебно производство показания министъра, той е длъжен да оповести известните му данни. А кое, какво ще означава това? Какво ще ни донесе? С оглед естеството на дейността на въпросния Божанов ще излезе, ако е така, че МВР е покровителство сложна престъпна дейност с тежки последици в правосъдната система. Защото дори да е получавало някаква информация. Може ли срещу това да стои... Не, с каква цел? С каква цел? Аз да казах... плячката ли? Каква е целта? Според мен целта е обслужване на същите тези групи за влияние в правосъдието, но за да може някой дребен човек, какъвто той е бил като статут, като Божанов и с криминално минало, тежко криминално проявено лице да го прави, очевидно е трябвало чадър малко повече от политически, т.е. институционален чадър. И тук е добре да се осветят и други хора, свързани с Божанов. Да не се окаже, че и навързаните около него хора са сътрудници на службите. Споменаха са доста имена, включително на бивш служител на ДАНС и настоящ адвокат. Неговата роля е особено интересна. Именно тези хора, свързаните с него двама или трима адвокати, трябва задължително да бъдат изслушани в парламентарната комисия, ако искаме да получим повече светлина, както и гражданите, които са били рекетирани и изнудвани от тях. Но няма как да се каже, това са били дребни измамници, които са били там под опеката на някой от трето районно, защото беше цитирано вчера трето районно, че там е бил водещия оперативен работник. И това да не се е знаело и да е стигнало до някакви средни нива само на системата. Няма как да е било до средни нива, когато е замесено изцяло специализираното правосъдие, където се постановяваха най-тежките мерки за неотклонение и се водиха дела срещу известни бизнесмени и това ставаше под покровителството на ръководството на специализирания съд. Георги Ушев беше споменат в различни интервюта напоследък, като човека, който е оправдал преди много години Марто Нотариуса на една инстанция. Май Владимира Янева на следващата инстанция също се появява като чудесен съдия. Но специализираното правосъдие, онова, което излезе от записа с скритата камера Ивайла Бакалова и Емил Писков, са онези 100 000 поне, които трябва да се платят, за да се промени мярката за неотклонение. Някой в крайна сметка разследва ли дали и в момента имате ли информация, дали се проучва истината? И задържани ли са хора 8 месеца без да се проведе нито един разпит, просто да стоят затворени по нечия поръчка политическа или пък за да се издърпат 100 000 от тях за съответните специализирани съдии? Вие разбрахте ли го това? Значи, според мен не става дума само за прокурори, в случая, както е коментираме, значи, както виждате,
примерно, разказа на гръцката група, да наречем така. Не, както виждате, има всички участват в тази операция. Като се започна от полиция, нали, смисъл всичките ДАНС, ГДБОП и така, т.е. очевидно... Плюс НАП. Да, да, плюс НАП. И прокуратурата. Да, и съда. Защото забележете, там също върви. Междуто едно от нещата, които ми прави впечатление, много усилено се опитва темата да се сведе само до прокурорската част. За мен, нали, това, което този човек е предлагал като, да наречем, услуга или като група за рекет, защото това е, как да кажем, един нов тип група за рекет. Аз това си мисля, че е интересното. И според мен това не е... Двете така наречени прокурорски групи не са, как да кажем, екзотика. Трябва и съдия, защото ако си направил твот един съдия, си имаш готов с правилното решение. Или нали, мярката ви, измени мярката ви за неотклонение, както виждаме, че се случва. Нали, или примерно, както случая с Марто, на нотариуса разбираме, че съда не е предоставил трафичните данни от телефоните му. Е, бил после, при втория път казва, че... Не, има вече няма решение, не знам дали има ново решение. Има, он написано по нов начин, дали са разрешение. Но вие казвате да се разшири беше, кръга... Че, нали, специално нали, тези големите случаи, за където това ви чуваме за милиони, защото в един и в този случай прокурорския, нали, е 100 хиляди. Нали. Тук става дума за милиони, парцели и така нататък. Тук вече няма как да го решите с ограничени средства. Така че, но точно тази част, ако забелязвате, практически отсъства в дискусията до момента. С правилните съдии. Адвокатите, които нали, са посредници към съдиите. Това за мен е, защото материалния интерес, ако сравните материалния интерес на прокурорско ниво, то е в пъти по-малко от това, което имате при гражданските и особено вижте, търговските дела. И друга връзка, която може би не трябва да се изпуска господин Величков към медиите. Има определени медии, които също се значи, протичат през всичките истории. Която включва комплексна, ли комплексна услуга, която включва държавната власт, цялата, съдебна, изпълнителна, може би дори чрез законодателни власт. Лобита в парламента и четвъртата власт през определени медии, които обаче, забележете, са получавали флашки от прокуратурата за определени публикации. Тоест целият инструментариум за натиск е използван, за да се постигне определен резултат. Плюс СРС-та. Плюс разузнавателни средства специални. И накрая, ако се стигне до съд, се търси удобния съдия. Примерно в Луковете е много удобно, като направиш отвод на единия съдия, ами те са двама. Mm-hmm. Естествено, че остава другия. По-трудно в софийските съдилища. И в София се случва. Да, и в София се случва, но там съдия реагира. И в крайна сметка осветява тази схема. И затова желанието е в повече случаи не се стига до съд. Защото ако в наказателното производство, ако няма прокурор, няма съд. Ако няма досъдебно, ако няма обвинителен акт, няма съд. И затова прокурорската сглобка е била изключително важна за прикриване не само на тази дейност, но за натиск върху хората, които се опитват да я осветят. Да, ама проблемът е, че ако погледнете мащаба на прокурорската, те са 100 хиляди, 200 хиляди. Ако погледнете големите сделки, там ви трябва просто съд и не просто съд, ами съд на равнище... Сега, значи има обаче една разлика между съда и прокуратурата. Съда няма единна и централизирана структура, в прокуратурата има. И там определени прокурори, без никакви облаги, само заради нареждането отгоре, са изпълнявали очевидно определени поръчки. Добре, благодарим ви. И точно за това, нали, ви трябват големите съдебни структури. Най-високите. За това са ви големите организации. Аз не съм видял ВКС да е замесено в тази схема и дело да е стигало там. Примерно, най-големите съдебни структури. Значи аз мога да ви дам много примери на ВКС, които, нали, изведнъж се оказва, че, нали, примерно, дали е там заместник министър, който, нали, не може графологичната му експертиза да бъде достоверна или... Ма това са доказателства, които събират първи и втори инстанция. ВКС е по правото, не е по доказателство. Благодарим ви, времето ни изтече отдавна. Разговорът е много голям, наистина. Благодарим ви, че помогнахте и на нашите зрители да се ориентират в тези кълчища, толкова заплетени и но акцентът е в парламентарната комисия. Ако тя не си свърши работата, нищо няма да бъде разплетено, защото прокуратурата няма никакво желание да разплита. Разбрахме ви. Благодарим чакаме ви. Комисията да я видим дали ще е имитативна или този път няма да е като предните. Сега реклама.